ДАНС ще разследва действията на директора на НЕК Красимир Първанов в преговорите за строежа на АЕЦ Пелене с руската Атомстройекспорт. Заради превишаване на пълномощията си, той бе уволнен от поста си от министър Трайчо Трайков, след като подписал допълнително споразумение към меморандума с руската страна, без да е упълномощен за това. От гледна точка на господин Първанов, който го е подписал, означава грубо излизане от дадения му мандат за преговори. И за мен показва, че очевидно в България руският натиск понякога е по-силен от способността на някои хора, призвани да защитават националния интерес, да му се противопоставят. Министър Трайчо Трайков допълни, че подписаните документи означават за държавата да плати неустойки в случай, че двете страни не се договорят за цената. Това само по себе си за мен е безсмислено и е глупост, защото ако на тази дата не сме се разбрали кой е виновен, коя от двете договарящи се страни е виновна за това, че не сме се разбрали. Въпреки уволнението на Красимир Първанов, подписаният от него договор остава в сила и страната ни от сега нататък ще трябва да действа в рамките на това, което е подписано, обясни министър Трайков.